Още в ранните часове на 22 декември екипа ни гостува на дружинката от село Врапча. След няколко уикенда се поставя финала на сезон 2018-2019 година за едър лов. Това е причината всички овце да са уверени, че няма да пропуснат нито един момент. Ето какво бе настроението в ранните часове на деня преди началото на гонките и какви бяха очакванията. Добро утро, драги зрители! Намираме се на гости на дружинката на село Врапча, община Трън. До мен е ръководителят на лова. Колега, двете имена, ако обичаш за протокола. Лозан Попов се казвам. И те слушаме. И лова селовище номер 5. Всички знаят за какво сме тръгнали. Стреля се по ясно видима цел. Всеки си знае мястото. Да няма мърдане от посиите, докато този, който ги е оставил, не мине да ги прибере. Друго какво да ви пожелая, стреля се диво прасе и хищник. И наслука на всички. Деня се оказа интересен и една отлична среща с приятели. За жало суката не бе това, което се очакваше. Имаме успешен лов с един хищник. За прасета не знам, чакаме информация, каквото стане, но вече се стъмва и не знаем как ще продължи по-нататък. Много пъти сме драли по празници, по Коледа, по бъдни вечер, точно тук на това място сме били на една бъдни вечер до 11:30 вечерта. Как са ни изтърпели в къщи, не знаеме, но на другия ден ловците сме пак в гората. Гостувахме и на дружинката от Бутройнци и вероятно това ще е последната ни визита за сезон 2018-2019 за едър дивеч. Ден втори в района на планина. Коя? Трънската планина. Трънската планина. Исках да го кажа и аз така. В нашия район околията. 3 групи сме под ловна дружина Филиповци. Сме 3 групи. Село Неделково колегите, село Врапча. Ловуваме съвместно някой път. Имаме си отделни райони. Както бяхме вчера. Да, както бяхме вчера във Врапча. Миналия филм бяхме в Филиповци. Ловуваме съвместно, пак го повтарям, защото дивеча преминава от нашия район в техния и е нужно да правим някаква сборна група, за да има слуг. Ловците бяха уверени, че ще поставят финала на сезона отлично и знаят, че без значение дали всеки излет е овенчан с лука, той дава най-важното, а именно емоциите на любимото занимание. Ние решихме да прекратим лова. Казвам ние, защото до мен е председателя на тези няколко дружинки, така да се каже. Групи. Тези групи, да. Тя дружинката е една, това са групи и територии различни, в които ловувахме. Аз ще се кажа моето мнение после, значи искам да чуя твоето мнение. Според теб, какво се случва, ако пропуснеш нещо да дадеш като информация, нали, към тази ситуация, която се случи, нали, с второто ни пускане на кучетата, аз после ще допълня. Второто пускане на кучетата беше много затруднено, защото тъкмо тогава с метеорологичните условия станаха такива, че заваля мокър сняг с силен вятър, което може би затрудни намирането, въпреки че дирията беше пресна на дивеча. И по тази причина отговорниците на групи се опитаха да преградят по-голяма територия, което доведе и до разединяването ни и по обясними причини сме в редуциран състав. Но се чуха изстрели. Чуха се изстрели от 1-2 места. Имаме съмнение, че колегите от Сърбия стреляха, но дай Боже и нашите колеги са стреляли, защото беше в района, в който обграждахме. Надявам се да има и паднало прасе, което евентуално след час-два поради лошия обхват на телефоните и радиостанциите нямаме информация актуална до момента, но до около час-два ще ни стане ясно дали имаме слуг. Подробен репортаж от ловните дни в Врапча и Бутройнци очаквайте скоро в програмата на Хоби ТВ.